Какво става, хора? Аз съм Боми Николов. И днес правя геймплей клип на играта Gran Turismo 5. Днес ще се правя на дрифтър. Не знам колко мога, но дано съм добре. Отдавна не съм го правил точно на тази игра, но да започваме. Колата, с която играем, е Subaru WRX STI от 2005 година. Надявам се да се справим добре с тази кола, която е с задвижване 4x4. Да не губим време, започваме. Направихме първи успешен опит. Дали това ще е вторият? Да. Излязохме от пътя тук. Сега влизаме от тук. Знам, че пътя не е от тук, но така обичам да го направя аз. Да стане по-хубав дрифтът. Сега тук влизаме на трета, превключваме на втора. И дали втората ще ни измъкне от в този завой? Да. Безпогрешен съм с тук. Ще има, очаквайте втора част на такъв клип дрифт, защото аз спам по такива дрифт клипове и стънтове и такива разни глупости. И от тук излизам безпогрешно, дами и господа. Безпогрешно. Така, влизам с голяма скорост. Не, няма да успя. Няма да успя. Успявам. Дай. Давай. Добре. И от тук успяхме. Четвърта, трета, газ до дупка. Ай, подпали педала на тази жигула. Давай. Мисля, че Subaru е много добра кола за дрифт. Не, давай, не влизай от тук. И успях. С една секунда се водя. Охо, не. Тук работя в нивите. Това е пета обиколка. Охо. Добре. Мисля, че не е пета обиколка. Както и да е. Влизаме в този завой с голяма скорост. Давай. Излизаме безпогрешно. Какъв дрифт само. Тук втора, трета. Това са моите дрифт умения. Така, малко в трето лице. Не ми се получи. Здравейте! Шеста обиколка. Така. Давай! Мисля, че дрифтове с кормило, мисля, че ще станат по-добре, защото има по-голям контрол над колата. С джойстик добре, само трябва да знаете как да управлявате джойстика, естествено. Ако не сте бутвали джойстик никога, просто няма да знаете как да управлявате колата и как да се държи на пътя. Може би ще направя специален клип как да си тъпнете кола за дрифт. И да, от тук мисля да приключа с това видео. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте лайк, за още много такива клипове. Долу в коментарите можете да пишете на какви игри снимам. Билото на компютъра или на PlayStation. Компютърът ми е слаб, предупреждавам. И да, абонирайте се за мен за още много такива клипове. Аз бях Боми Николов. Чао!